Аз съм BG Shadow Pro и тук с мене. Калеко Алеко Фатала или DJ Bedbo. Да. И днес имаме първи епизод на League of Legends. Играме нормал. Срещу нас са Jax Jungle, Graves, Sonic Carry, Sona не знам, Alistar Support и Darius Top. Хора, да знаете, аз не правя клипче, затова можете да ме видите в клипчето на BG Shadow Pro. Да, ето го. Тук седи. Аз цъкам с шени, иначе. Извинете. Се придвижа по-бързо. Noxus. Дано ги бием тази игра. Са, мене... О, боже, аз И да, ето. Ооо, Криси, виж. Цак. Цак. Меча ми как левитира. Не, виж го. Гледай го. Виж го, даде. О. И гледай сега. Почвам. Цак, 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 цак. Много е кефи този танц. Нагарен. Аз съм те и виждам, ама... О, сега че шупих ръката, гледай. Ти ме гледай мене, моя меч какво прави. Чай, аз ще го предвижам сам. Айде ла. Той къде е, бе, човек? Ми не знам, не мога го прикарам. Ето го. То даже го е такова. Го отбелязва с някаква синя топчета. И що дошъл чак толкова близко? А после... Защото ми беше в базата. А после как си го предвиждаш? Предвижваш до тебе, да? Еми, като с кюрта по принцип. Хора, и аз не знам как се ползва, това е реворк на Убили го това Алистъра? Аре. Остави да не го направим. Да, бе, не го направим. Аре, Извинете. First Blood. Да, то е много добър, да. Да, аз дори въобще не знам как се ползват тия магийки, но айде. Не трябваше като почне да видиш удай. В този Дарис. Той нещо не ми сваля. Надявам се да стане втори раунд. Са. Омага, ние сме срещу два саппорт. GG. Къде ще го бие то? Дай! Не, пуквам. What the fuck, човек, много съм, но признавам ти го. Аз го гона след миньоните. А аз се си пиех по-шаките. Не, че той много си ги пил. И дами и господа, като мисля, че не сваля никакъв денчо, не съм сигурен. Ще разбера. Да, извинете, че съм нуп. Да. Хора, извинете, но аз почти умрях. Но за щастие, не умрях. Но аз си отключвам W-то, защото ти като гледам, ще получим приключение. Дариса има скин. Кой? Дариса от тяхът. Да, Академия Дарис. Да, не мисля, че килто му сваля демидж. Но никой не знае. Не, килт си сваля демидж. Къде? Новото кил, къде виждаш? Не знам, но това къде си предвиждаш, он не може да сваля демидж. Ако това е килто, да. То това е кюто, но аз на тия не виждам да изсвалям някакъв демидж. Не. Хора, извинете, че се фъшнах, но е невъзможно да не го направя. Браво, и съм, че умре. Да, това е бахти. И сега го бием това. Гъджа. Поне на топ се справим. Мисля ни имаш 16 милиона, което е добре. Аз съм 21. Което е добре. Наистина си е добре. Не, нямам никаква идея. Защо кито нищо не работи. Виж сега, ти трябва да си пред човек и трябва да го придърпаш, защото ще му свали демидж. Аз пробвах, но не свали никакъв демидж. Не знам това. Не, че ми е бъгнато, да.
Все още се пробваме да разберем. Но аз пак си го пускам, те така. За кеф. Извинете. О, за малко да Болен удари. съм. Не. Ой, лава Джакс. Тази Мис Форчун тръгна Дисония. Не. Да, сега ще ме дръпне, ще ме убие. Аре, ме помагай! Не. Лесно ще ги убием, защото една от магийките на Малко е време. Шели. Ще видим. Шосето, като си придърпам кют към мен си. Да, сега ви гледам. Не. Тая Мис. мъфото, виж каква е тъпа, човек. Тя може да се обърне да изчупи главата на тая. И са се хилтна. Какво да убива, направим? бе. Виж я. Извинете хора, но какво да направя? Значи тая може да ме хилтни, да ми помогна. Вместо това тя отиде да се вземе кил. Много хубаво. Ето, сега аз ще си репорт. Да. Дано да умре. Сори, че казвам това, но няма какво да направя. Аре бе, няма ли да я убиеш? Така. Това трябва да Нупс. пише СС. Ето. Аз не съм нуп, то. Она ме нападна и аз какво да направим срещу мен. В смисъл, бех на 2 кръв. Ударя съм нещо, може да си измисля. Ако бех на повече кръв. Ще му скочи под Да, колата. ето. Така се ползва. Тази магийка, да. Мис Форчун. Сори хора, няма какво да направя. Тя Мис Форчуна. Въобще, като вместо да ме хелтне, да ми помогне, ще ме направи. Няма какво да й кажа. Затова аз сега въобще няма да се направя толкова много. Ударя се на топ с хел. Само трябваше те така. О, да, верно, сваля малко дънч. Да. Извинете. Да, и Мис Форчун, да, и господа, не ни умира, което за мен е политика. Мисаре, бегай, бе, ще пукнеш. И да, някои хора му купуват на гарен статив шиф. Да, аз къде съм го пуснал? Мисаре, бегай, бе! Не е СС. Та Мис ти казвам, че не е добре с баланс. Човек кюто само забавя. Аре, W ти какво прави? какво да направим? Не смъква демидж, ако си пусна далавет, където ми е меч. В този удар за какво само се опитва, бе, човек. Извинете. Просто съм болен. Значи няма какво да направим на тая, ако се сърдим. Защото именно аз помагах колко можем и тя тук вместо да се върна базата, стоим за кила колко можем, купва. И айде, тапачка съм.
Ей, тапачка е. Тапачка е. То казах се сам, няма да дойде да помогна, защото няма смисъл. Аз няма да ходя да хелпвам за Дракона. Или, така да кажа, Дрейка. И Драгон. Сета е не тук. Да, Драгон е. Да. Тодора се даже си флашна. Стоп, късам! О, хора, аз ви казвам. Тая голема мисфорча. Стоп, късам май фарм, па аз се опитвам на да й дам фарм, разбира се. Тя като има 40 фарма съм. Извинете, че не се чуят мишките, но сме на лаптоп и на лева. Що е на компютър да бе? Да. Да. Вече го убих. Той се флашна, за да ме вземе. Някой път Извинете. става такива работи. Ама той даже не може да ме вземе. Значи, това не е добра постъпка. Виж мис Форчун, пише стоп къса. Като съм направил къса My Farm, като съм направил няколко фарма от, нали, когато тя не е била тук. И после съм направил няколко, когато тя е тук, за да й дам фарм. Да, като на мен аз съм сапорт и нали го давам и тя почва ми пише и такива неща, почва ми пише, ще си мисли, че го късвам. Аз просто и го давам. Айде, тя измира. Няма да стара порта на нея, ще измира мис. Също това е малко лошо. О, това ще ми щупи са главата. Може да не ме щупи. Мерси. Извинете. Спасителя на помощ. Да. Дай, И аз така винаги цъкам. Не знам що. ела тук. До мене баш. Тока ли ще стоиш? Не, махам се, само дойдох, понеже беше на две кръв да ти хелпна. Не знам, той даже си пуснал, той нищо не ми сваля това. Ти щеше да измреш, ако не бех. Не. Значи избрам. Може да се обърна добре, че ми помогна. Може да измреш, така Да. че ми е добре. Да не съм с такова за нищо. Идвам. Защото аз съм имал ут, даже не съм и забелязал. За какво се флашнах, не знам, сори. Просто съм тъп. Просто съм паднал в казана. Не пуша трева, просто съм паднал в казана. Да, момчета. Това е моята реплика. Да. И то това си е верно, аз просто трябва да пуша. Как го кажа тъп, че съм паднал в казана. Не, аз не съм тъп. Просто съм паднал в казана. Добре, можеш да ме обясняваш и сега Дариса ще дойде. И сега тази умира. Нямам никаква на идея. Мой какво би, аз сега идвам, ама късно вече. Мога избина се. късно за супер абонат. О, Дариуса мене ли ме преследва? Той нещо дружка с Шенто. Се замисля. Аре. Аз измрех. Човек, аз ги насрах тук. Аз бех за теб да измрех. Треш потом. Не ми пука. Напред чу. Има трипъл. Трипъл ли е? Трипъл ли е? Как го казвате? Чу, три. Няма значение. Трипъл. Чапо. Аз ми ще убих Дариуса, не знам що. Та казах само се обърнем да му щупи главата, но той е едно. Да, ти искаше да ти щеше да кажеш да му шопне главата. Да, ще я кажа, да. Не, каза шопи аз. Да, извинете. Аз ти чета мисли.
И ще те мисли. Шета. Да, сякаш ти чисти мисли. Това. Много ги биеме тази игра. Да, дами и господа. Аз защо съм Аз направя клипче на общо взето, че не е много як, но не е много тъп след релорка си. Да. Общо взето преди на кефиш повече, но как? И мен. Риот казват какво се прави. Не ние. BG Shadow Pro може така да ни посетиш да ги прибим. Сега. Ви сварва топа. Давам ти един лард. Безплатен. Не, 5 паунда. Не бе, 5 лева. Окей, не знам да 50 стотинки. Да, идвам. Извинете за качеството, не съм болен. Аз па не съм. Идвам. Да, той не е. Привлечете ги. Ако може. А защо не съм болна? Никой не знае. Защото не съм се разболел. Да, аз чакам красно. Виждате, това е моят меч. Любо, обърни се към моят меч. Или така да е. BG Shadow Pro. Скачаме ли? Да. Море, бро. Дай, не ни сваля. Право ги разкъртихме ги. Не ни сваляш, ако беше в това. Сами се умира, никой не ми помага. Дъбълки. Да, и винаги пуквам, като направя дъбъл. Дъбъл. Дабъл, чакай, аз не знам вече какво говоря. Защото вие с това трипъл. Какво ли не говорите? Трипъл. Да. Сами чухте. Да, че съм паднал в казан. Да. Много ги биеме. Много искам да ги биеме. А Любо е паднал във Варела. Да. Там с мръсната вода. И на телефона си набира супер абонати. Супер абонати. Пълните ли карти? Ама беше пълни. Не мога да се сетим думата. Айде, Дрейк. Ае. Бе. Дарарарараки. Честит рожден. Де. Ли. Ще ма прибият. Съм ви танка. Ти си танк. Ами аз сме почти една и съща хелт. Ти колко си? 2271. Аз съм 2200. Сега няма да ни бие деймидж. Да, за малко не ми биеше деймидж. Само аз съм станал да го бия. Ме ще да му кина, човек. Внимай, че много ти го кейснат. Кейснат! Ах, майко! Ти добре ли си? Днеска май нещо ми става. Ето как се почне. Супер абонати. Да, сега нямам флаш. Аз па имам, но ще си го помня като след една секунда. Дай. Какво смислите ви, че съм само аз? Да, те ме бият отдалече, врач. Добре, че съм аз. И сега, разбира се, аз ще пукна, като всеки останал път, никой няма да ми помогне. И братче, какво беше това къса, не знам. Никой, мене никой не ми помага. Само за дето ходим тимфайтове. Браво, отбор. Гъджи. С телепортването. Супер. Никой от вас не помага. Знаме. Направо сме прота. Направо ще ви репорт на всички. Да, директно. И не директно. Сега, като гледам, мисля, че аз ще си пусна едно Р на тебе. Ама ще гледам след като умреш. Та да не мога да си го пусна. Ама това беше най-смешната нещо на света. Но бегай, не са про, аз идам. Но то не е зле. Айде, бегаме с това.
супер абонати, пълните реклати. Убихме я тая. Това. Бил Джаксън. Кой да знае? Я го видим толкова. О, Trinity Force много си добър. What the fuck, Trinity Force си купил той, бе. Гледай аз колко демидж му. Аз си мисля, че аз танквам, не вика. Гледай! О, мъга! Да, ома фъгне даже. Да, бе! Ей, хора, това е ето ношене гати тъпото. Защо? Преди беше 200 000 км, сега е 2 см. И хора, мене ме изпоприбиват, никой няма да се сети нищо да направи. Много сте добри казване. Не става малко да влюбиш. Не. Браво, Сона! Извинете за баща ми, че говоря за време. Да, та Сона 6 кил. Видно. Еми тя май им кери играта, не знам. Да, Абе, верно, тя им кери играта. Ти не си се базика. What the fuck, човек? Ти сам се базикаш, ама то се Да, аз си казва. вика. Керим тя играта. Ама си сам се викал. базикаш, а то се каза вярно. Колко Само красиво. се базикаше с мен. Но Колко сто красиво е. Не знам. Аз съм повече от теб. Колко си? 2800. Ми да, повече си от мен, аз като се правим армор. И после аз съм един повече армор от тебе, един повече демидж от тебе, един повече хелт от тебе. И какво ми пука? Какво ти пука да ми вика, че ще правиш армор? Ама все пак и ти си сапорт, и аз съм 13 минути. Проблем ли ти? А моя фарм си на път. Ама, Мой? Аре, Не, моето бе. бе. Ти Не. си сапорт все пак. няма сапорт. Гледай, бах ти нещастник. А, ще знае. Две. Бах ти циганине. Нали ще не виждам? Дали мисля, че аз гледам? Аз дори не гледам пъти. А, не. И са ни изпоприбиха, но аз ще им скоча и ще умра, затова няма да им скачам. Вие се прибивайте, аз тук да не се шегувам съм. И някой друг ще го вземе, защото Съм Не, фитнес сме. като говедо. и са някой ще го вземе нахално, нагло, под носа ми. Да. Въобще не знам какво говоря. Въобще не знам какво говоря, аз никой ми не хелпи, кулата ма прибива. Аре са Майко, направо ги разкъртих. Аре са, измрете, всичките подред. Аре са, да ви видим какво ще правите без мен. Аре са, инхибитора да бутаме и да мутнем най-после. То не е зле. Не, зле. Проблем ли ти? Много. Проблем? Проблем? Много голям. Еми, честит рожден ден, мама ти помогна. Аз дори не знам какво говори, мама. Честит рожден ден. Аре, казик се е последната чест. Лелелейпа, Сагарена измира. И аз си седа и гледам като коза. И аз сега ви разбих инхибитора, иначе без мен нищо нямаше да направите. И това беше от мен и чао, чао.